Кой каза, че пейнтбола е само за битки? При нас ще намерите не само адреналин, енергия, екип, но и смях, приятелства и емоции. Пейнтбол Трит е мястото за всичко. От рождени дни и тимбилдинги до най-дивите ергенски партита. Run. Тук не просто играеш. Тук създаваш истории, за които всички ще говорят. Екипът те чака за битка или за празник. Кой каза, че пейнтбола е само за битки? При нас ще намерите не само адреналин, енергия, екип, но и смях, приятелства и емоции. Пейнтбол Трит е мястото за всичко. От рождени дни и тимбилдинги до най-дивите ергенски партита. Run. Тук не просто играеш. Тук създаваш истории, за които всички ще говорят. Екипът те чака за битка или за празник.